Уважаеми членове на Държавната изпитна комисия, колеги и гости, темата на дипломната работа, която ще ви представя, е подход към изграждането на корпоративната инфраструктура. Съдържание. Увод. Теоретични основи на изграждането на корпоративната инфраструктура. Подход към изграждането на корпоративната инфраструктура. Анализ и оценка на информационната инфраструктура в STEM ООД, изводи и източници. Предназначението на настоящата дипломна работа е да анализира преходите, методите и технологиите, които се използват при изграждането на корпоративната инфраструктура. Основните задачи, произтичащи от целта на анализа, са да се разгледа същността и основните характеристики на корпоративната инфраструктура чрез проучване на съществуващата научна литература. Разработване на подход за изграждане на корпоративната инфраструктура. Анализиране на конкретните данни и разработване на насоки. Главното становище на настоящата дипломна работа е, че корпоративната инфраструктура е динамична структура. Належащ е процесът по нейното изграждане и модернизиране да е постоянен и непрекъснат. Теоретични основи на изграждането на корпоративната инфраструктура. Терминът информационна инфраструктура се използва за означаване на съвкупността от всички физически устройства и съответния системен софтуер, които изграждат компютърната мрежа и осигуряват изпълнението на предлаганите от нея общо системни мрежови услуги. Информационната инфраструктура определя методите и средствата за получаване, обработка и съхранение и разпространение на информацията. Според обхвата на информационната инфраструктура могат да се очертаят няколко равнища – глобална, регионална, национална и фирмена. Компонентите на информационно-технологичната индустрия, които обуславят изграждането и функционирането на информационната инфраструктура на фирмено, корпоративно, национално и глобално равнище, са показани на фигура 1. За да се проектира и изгради успешна информационна инфраструктура, е необходимо да бъдат взети под внимание следните фактори: осигуряване на специалистите, необходими за технологично базиран бизнес, създаване на политики и дефиниране на правилата за работа и управление, избиране и прилагане на най-ефективните методологии, оценяване и оптимизиране на процесите, подбор на софтуерни приложения, изграждане на политика за съхранение на данни, управление на сигурността на информацията, проектиране, създаване и поддръжка на мрежовата инфраструктура, сървъри, работни станции, мобилни и безжични устройства. Основни аспекти на управление на информационната инфраструктура на фирмата са: комплексен подход към обработка на данни, разпределяне на обработка на данни, електронни средства за комуникации, мобилни и безжични мрежи, използване на веб технологии, IP мрежи и комуникации. В състава на корпоративната информационна инфраструктура могат да се разграничат няколко група технически средства и системи. Средства на информационната техника, комуникационни средства, компютърни мрежи, софтуер, осигуряващ функционирането на компютърните мрежи. Подход към изграждането на корпоративната инфраструктура. Схематично основните положения на един модел
на последователност на изграждане на корпоративна информационна инфраструктура е показан на фигура 5. Подходът към изграждането на корпоративна инфраструктура е важен, но на практика е трудно да се предложи неизменен модел. Това е един вариант на последователност на изграждането на корпоративна инфраструктура. Информационна архитектура на Oracle. Тя се смята за една от най-успешните опити на стратегическо ниво и се реализира оптимален подход към управлението на данни. Oracle се състои от 6 елемента: Grid, обработка на бизнес информацията в реално време, централизирано управление на организацията, Data Hub, достъп до информацията и среда за колективна разработка на приложения. Анализ и оценка на информационната инфраструктура в STEM ООД. STEM ООД е частна българска компания, основана през 1991 г. от 4 компютърни специалисти. Фирмата започва своята дейност с доставка на компютърна техника и производство на софтуер. Софтуерната къща на STEM е създадена през 1993 г. Тя е важно звено в структурата на компанията. Организационната структура на STEM предлага пълно портфолио на висококачествени информационни и технологични продукти, информационни и технологични и инфраструктурни решения, софтуерни решения, обучение и сертификация на специалисти, системи за отбрана и сигурност и мрежови и комуникационни решения. Дейността на фирма STEM е следната: продажби, доставки, включително управление на вноса, управление на складова наличност, финансова отчетност, вътрешно-фирмено движение на стоки. Корпоративната инфраструктура на STEM. Процесът на проектиране и разработка на софтуер, както и цялата дейност на STEM ООД са сертифицирани съгласно стандарт ISO 9001, което е гаранция за високото качество на продукта. Корпоративната мрежа на STEM повишава сигурността и защитата от несанкциониран външен достъп до вътрешни ресурси, сървъри и компютри. Богатото разнообразие от налични бизнес приложения във фирма STEM, както и необходимостта от тяхното интегриране е основен двигател за създаването на корпоративната инфраструктура на компанията. STEM е сертифициран директен партньор на водещите световни производители, като HP, Microsoft, Oracle, Samsung, Lenovo и SAP. Изводи. Именно, че корпоративната инфраструктура е динамична и гъвкава структура и цикълът по нейното изграждане и организиране е непрекъснат. Дизайнът на корпоративната мрежа на STEM гарантира използване на трупания опит и удовлетворява бизнес целите, които са поставени.